всички, това е втория епизод Аз на съм Войната на Арман, строенето, което според мен звучи по-хубаво от билдвата игра. Е това, което той нашия приятел Скрайбъл се опитва да направи. Виж къде са, бе. Бати прото! Нали? Бате, това пада. Ай, как спише спавам? С, П, Н, А, Това е В. си риторичен въпрос. Как се качи са горе, бата, аз не му се кача. Бате, то трябва да те телепортне. Не ме портва. Порт Значи напиши спаун. Не! не стана. С, П, А, Л, Н. Да, знам как се пише спаун, не съм гуфрен. Аз забравя да кажа, тук при мен е Skywall Сети си. и ще играем Build Battle. За мен това е Войната на строенето, защото че по-хубаво. Ти какво искаш да е? Той е Build Battle, в смисъл. Да! И аз в момента се опитвам да скача нагоре. Ама напиши спаун, бе. Напиши спаун, бе. Напиши спаун, бе, бате. Да, не става. Пиши ми You have to leave game first a person comment. Тоест трябва да лефна за да използвам командата. Котка! Е бати топата тема. Аз ще я спечеля. Вашата. Мислиш ли, че имам шанс да спечеля? Не. Що? Котка с сини очи. И бати мазна някой пиратче. И ти ли ще я правиш? Аз те я правя с сини очи, да. Ева. А какъв цвят ще е тя? Не знам. Моята или черна, или бяла. Не, аре черна, аре черна. Не, аре бяла. Трябва... Не, аре черна. Елат, аз разруших всичко. Аз Ама се искаш направя ли- нещо като свинкс. Ама ти искаш ли утре Максо да идва с нас? Не знам, бате. Не съм, знае, че не съм голям фен на Максим. Не, ти пък аз обаче... Сега Не съм- гледаш Максим, гледа клипа. Просто не съм от хората, които отказват. За тия, които се чудят... Максим Утре- е наш съученик и се ходим на кино и в момента се чудим или как да му откажем, или как да му приемем едно от двете. Да, защото... Максим, ако гледаш това, ние не говорим за тебе, ние говорим за един друг Максим. Бате, те сега се очудвам, ако изобщо някой гледа този клип. О, Имаме един лайк и един коментар. ако някога темата е заек, ще я спечеля. Ако някога темата е изрод, просто не строи нищо. О, Това няма лойка, просто... О, Днес играем в сървъра Saltplex, забравих да кажа. IP очаквайте в описанието. очаквайте, не че ще сложиме, просто може да се надява. Аз сложих IP-та на предишните. Да, бе, знам, аз съм гледал. Аз бях едно от гледанията. Ти ли си дизлайк? Ти ли си то да го дизлайкна? Да. Мангал. Че е верно ли има дизлайк? Ко? Не. Имам само един лайк и няколко гледания. И един коментар. И гледаш някакъв е коментирал, батал с приятели. Не Не, можеш. всъщност коментар е позитивен. Умри от COVID. Бати позитивния. Да, беше нещо. Не, това е куче, бе, бати, ще оправя куче. Не знам, бат, нема моята котка причала Сфинкс. Да, бати. Каква е тази котка? Филчи имат котките. Черни. Май някои имат и жълти. Майка ми твърди зелени, ама не знам. Ще ми сложа зелени. Не знам, Мари, ела да види какви очи имаш. Викни котката си и ми кажи какви очи има. Да, бе, на тебе ще те кажа. Кажи ми, бе. Няма пък. Слава да ме рауди за очи. Не, бате, аз съм готов, но не знам какви очи да изслова. Бат, пича, той вече е готов. Аз също си... Чай, аз ще изслова, какви да изслова. Аз ще ще слова нещо кафе. като Сфинкс. Това са живее. Каква остана изслова? Аре бяла. По-добре черна. Ще изслова слаб. Ти от какво направи? Какво? Ти от какъв материал направи? Вълна. Много ясно е приличам на козина. Не, се направих, защото
Само нея, защото натиснах нея първи в инвентарите. Не се сещаш. Аз си го направя да го търся по-бързо на български. Пише просто. По-лесно ми е. Не, аз всичко Колкото време. е, как беше това на английски? Бързо, маля, половината Ай, време бате, мина. котките имат опашки, аз забравих. Бат, Чай, пича. Аз направих някаква котка без опашки. Чай сега, Бат, котките. пича. Чай сега, котките нямат врат. А, не, имат. Чай, бе, бате, какво е котка? Чай да направя котка. Не, бе, ще офалих тази врат. За тия 3 минути, ако успея да се оправя. Си господ. Добре, това прилича на заек. Бате, къде са ушите на котките? На главата. Maybe. Ай, стига, бе. Аз съм господ. Дей с майка ми мислите еднакво. Моля, Казвам ти. Просто какво? С кой мислим еднакво? с майка ми. И двамата казахте на главата, може би. Така че. Кое и двамата казахме, може би? Ти каза заедно с майка ми и на главата, може би. О, колко си. Определено това не е глава. В смисъл, може и да прилича на нея. Бате, моето въобще не прилича на крак, ма пукати. Моето не прилича на котка. Моето прилича на квадратен заек. Без уши. Фак. Чай сега, щом това е Майнкрафт, опашката му трябва да е квадратна. Не, няма. Ще провъгам. Се прилича на Аз опашка. правя пашката като на скорпион, бате. Бате. Чай, чакай малко, трябва да го... Добре, прилича малко на котка, но... Аз си правя легнала. Аз си правя стояща, но още не знам по цвят да я направя устата. Кажи някакъв цвят. Зелено. Аре, взимам го. Мисля да сте направиш зелено. Да. Мали, аз се направя черно. Аре, аз черно, за да те копирам мазно. Чай, те очите са черни, не става. Ще направя кафял. А не, те са... Ото, аз съм чистото ми. Значи, само е черна. Ба. Така, това не е котка. Това е по модела на куче, така че не може да прилича на котка. Това прилича на проклет циклоп. Чай сега, циклопите имаха по 8 очи, нали? Няма. Okay. Чай, трябва да си някъде до мен, ма не знам. ОМГ. От какво ти е котката? Оранжева вълна. Защото гледам човек до мен, който е правил от кол. Блоковете. И черно носле. Защо всички си правят котките черни? Това е толкова некъсметлийско. Крало е бати расист. Не просто да ти мине черна котка пътя става лошо. Той ти ми минеш пъти става лошо, ма. Чакай, кога съм ти минала пъти? Чакай, от какво да и направя мустаците? Бате, котките имат мустаци. Чакай, ушите. Бе, те имат. Това прилича на рога, макар. Бате, 16 секунди. Как да направя мустация? Не бе, това са скорпионски. Бате, това са рога. Не, аз забравих за мустаци, пък и без това не мога да ги направя. Мали карай. опашка. Бан. Това е куче. Знам, разбираш ли, аз правя всички животни по модела на куче. Опашката е готина. Разбираш ли, аз правя абсолютно всички животни по Аре, модела. става. Не е толкова зле. Малко правъгълно и квадратно и си. Малко правъгълно. Знам, да, ама Не питай.
Малко е Не, готина, но е малко плашещо лицето. Да, лицето е единственото, което не ми се получи. Някой гласува пуп! Абе, ей, ще ти дойда! Чакай. Добре, аре, ще ти дам става. Защото ако я погледнеш отзад, изглежда и як. Това е жена. Не, това е мъж. Ти си мъж. What the fuck? Това е плаш. Не знам дали мога да въобще да му дам става. Това прилича на котка излязла от катран. Това е плашещо. Аз му давам бива. Аз му давам пуп. Такова, грозно. Тия хора знаят. Това е куче! Бати, това е чисто куче! Грозно е! Това е пребито куче, брат. Бате, то бърка се от коя страна му е лицето, от коя страна му е проклетото лице. От сами това долу трябва да е кока. Вижте бутони. О, аз съм втори. Съм на трето място. Имаме. Трябва още най-гръща. What the fuck? Това спечели. Как? Браво, Денис. Джойни във втората арена. Що съм на български. Във втората арена, бързо. За малко пак да падна. Готово във втората съм. Втората... Сигурен ли си? Да. Те! От теб съм. Давай, аз това ще го направя. Аз не мога видео, бате, вие ще сте пред мене, се изредихте. Сори. Ти си първи. Между другото съм so excited утре за филма. Тук има някаква пещера. Бате, тъпата пещера. Значи, виж сега какво ще направим. Ние, като свършиме базара, директно тръгваме, в смисъл. Така че си вземи пари и за... Трябва да го обсъждаме. О, да. Hello guys, this is Mineplex and today we are gonna be playing 5 лева за 10 лева. Бати, пича! Добре. Да. Първи си затвори вратата. Добре, извинете, страдайте, иде да ми се кара хотел. What the fuck? Аз ще успея. Как се очаква да направя хотел? Какво е хотел? Ти кога не съм ходил? Не! Желязо. Защо желязо? Такива прозорци също става. Окей, значи, мисля, че е горе-долу 5 блока на 5 блока ще е добре. Все пак е хотел. Аз го правя отвънка просто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз този път искам да спечеля. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дени, знам защо ми нали... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знам защо ми нали път ония спечели. Защо? Защото аз без да искам му дадах мега якото. Какво си му дал? Кой ще това да е мега якото? Не ме обърках със смисъл, исках да му дам там пулп или много е зле. Обаче нещо исках там да се побазикам и без да искам натиснах мега якото и... Да. Схващаш. Дай господа, виждате идиотията на Skywall. Ай, стига е! На колко си години? На 8. Малейкъв Евгений. Не просто, просто е легендари. Ще се опитам да видя дали това е твоето. Чай, ти от Айран ли го правиш? Да. Денис, виждам те. От коя от двете страни си ми? Не знам точно. Аз го правя от кварц. И май усещам, че нещо няма да ми стигне времето. Не знам, просто имам такъв усет. Кого заблужда? Правя от желязо да... Защото железният блок много ме кефи, как се го направи. Текстурата е много хубава. Да, ама не знам. Мен ме кефат кварцовите блокове, защото са някакви... Ясно, да. Просто като кажеш недър, никой не се сеща за някакви яки кварцови блокове и такива. Всички се сещат за огън, гастове и...
Бате, според мен не трябва да го направят по-опасно. Все пак е ад. Той е Overworld да е по-опасно. По-опасно е вкъщи даже. То в нормален живот е по-опасно, бате. Бате, да се бия с крава е по-опасно. О, аз познавам един човек, който го убила крава. Ти знаеш тази? Сава. Сава Попов, ако гледаш този клип. Си нуп. Си ну. You are noob. You are noob. Така, Сава е един Не струва. полу-човек, полу-маймуна, полу-газар, полу-тяза. По бай Петър. Аз съм още на първата стена. Да, Аз така. вече съм на втория етаж. Тоест, не на стената ми, на основите. Аз съм на втория етаж. Аз съм на основите, бе, брат. Аз я правя около цялото ми място. Аз се правя 10 на 10. Много малко. А, не, всъщност аз се видях, не е чак толкова малко. Аз обаче и отвътре ще я направя, тъй че. Аз най-много един път. Аз нямам за това време, нали се сещаш, защото. В смисъл, то отдолу май не може да слагат блокове. Да, аз говоря за горния етаж. Може да го покриеш с килим. Да, аз така ще направя. Аз що ти подсказвам, ей? Не, бе, аз така ли, че щях да се сета, ама. Да, когато спечеля. После искам да гледам този клип. Просто много. Клиповете на Electric Boy са... Някой ти ми препоръчали, ако има човек, който все пак гледа това и не го дум... и все пак реши да остави един коментар. Може ли да ми препоръча някаква хубава програма за обработване, защото искам да почна да обработвам клиповете си? Да слагаш музичка и така. За сами кефи много програмата на Ни сещаш се. Да. Но не знам. Нямам представа за какво говориш. Ни едно. Това марка... Не, наистина не те разбирам. Evilcraft. Така кажи, бе. Абе забрави. Никиче едно. Бате... Аз, нали... Бате, не беше нужда да ми го казваш, аз го разбрах. В смисъл... Да. Окей, да речем, че това е врата. Аз се добавя басейн. Аз няма да имам време, защото... Къде са вратите, бе? То Майнкрафт. Бате, тук не има врати. Не, има ли? Има, бе, стария Гошо не е забравя. Къв стар, бе, ти си на 3. Аз съм на 8. Аз сам си казах, че съм на 8, не? Аз пък ти походя микрофона. Бате, остават 2 минути и 4-5 секунди някак. Какво се очаква да направя? И толкова малко време. Едно. То се прави за поне 20 минути. Поне. С вестничето и там, така. Не ми пука дали жълто си отива или не, просто го наслагам. Чай, ти жълтки ли правиш? Не питай. Нека позная, не правиш жълтки ли. Напротив. Далтонист. Аз ли бе? Какъв Да. цвят си тиентито? Зелено син. И бати пича! Чай. Аз си мисля, че... Не, то не беше ли кафяво-розов? Нещо такова. Добре, Не знам. отвратително е. Страхотно. Сега ако ми кажеш, че не мога да затворя вратата, не знам. Значи трябва сега да направим каса омага 1 минута. Не знам дали ще успея. Една каса. Трябва ми каса, брат. Тия за... Фенещитата.
Бам. Това е половин блок. Защо? Бам. То надявам се да разберат, че е човек. Чакай, аз как да направя басейнче? Не. Не, нещо тук много се излегаш. Едно крафтинг тейбълче. Готово. Не успях. Аз също. Успях да сложа водата. Fuck. Спокойно. Това ли тут не е толкова време? Да. Това ли трябва да е така? Напротив. Това ли ти е басейна? Това е Кенев? Бате, това не ми е идеята за басейна. Това е Това ли Кенеф. ти е... Аз успях да гласувам, бе. Бате, как успя за толкова кратко? Бате, сигурно сега се чуди какво е това. Погледни, ей това ще дам. Ей това. Човек. Не успях. Мато по-бързо пиши. Баси якото ще му дам. Стъпото, мале, това просто професионално. Той е пичен хотел, бате. Бати, мале. Чай, това не е вход. Напротив, Откъде? от другата страна. Ще го Аз съм намеря. фанал... Бате, не успях да гласувам вече за 2 поредни. Това го направи диаманти. Това е добро, е. Ма не е хотел. Напротив, прилича на такава рецепция на хотел. Дарма, нали четеш какво пише отвън? Какво е? Ресторант Нептун. Fuck you! Грозно е. Баси якото. Не, това ще спечели. Моля, какво е това, дами и господа? Какво е това, ако може да ми кажете? Дами и господа и момче. Да, дух му грозно. Не мога, легендари, мега уникално е, бате, диаманти, как се сетил да сложи диаманти? What? Как това спечели? Добре, още един и... Не. Първата. Да. Първата влез. Окей, влезе в първата. Окей, аз ще го направя. Аз съм добро. Ето, Бате, аз... Сте ми се бутили в скапаното лице! аре да ме върне. И мене ще не ме връща. Това е лак, ще върне просто. Някак. Баш се кача и там горе. Не, бате, блокирано е с дърт. Бате, вижте колко хубав ганстер. Това е Ещро, Сливен, Бакуга. Мале, какви тани тънки, мале, какви кецки. С Богом, няма се върна. Няма се върна, казах. Десет. 9. 8. Аз бягам като ненормален на някъде. 6. 5. 4. 3. 2. 1. И темата е крава. Аз ще го спечеля това. Така. Кафево, бело, сиво Сетих се. и черно. И ти. Не ти, бе. Не ти, бе! Не, бе! Денис има една страхотна идея. Сега гледаш някакво по-нисъл, да не казвам какво. Успокой се. Предполагам, че ще се сетиш. Само трябва да ти кажа 2 думи и ще се сетиш. Едната е крава. Другата сигурно е серия в гората. Не. Другата е шоколад. Милка? Разге! Аз да реклама, каза шоколад, Милка. Чай, бе. Трябва да е бяла. Трябва да напишеш шоколад. Трябва да напишеш табелка с надпис Милка, че никой няма да разбере иначе.
Тя е... Аз първо трябва да направя опашката, а тя е ключова, няма как. Защо се бавя за опашката изобщо? Те кравите имаха големи опашки. Така. Просто си представих кой ни го направи с петна и по-тъпа муцуна. Чай се. Трябва да направим Милка красивно. Което красивно бе, Милка е жена. Какво казваш? Милка е жена. Да и... И бас пича. Нещо не те разбира. Трябва така, че трябва да го направим красивно. Да? Не трябва да я направим красивно. Мале, само се прецаках. Застапки БГ! Сайтът, където не може да вземете застапки. Само мога да ги купите за 50 лева на месец. Ма много ефтин. Направо. Аз в момента и правя петна. Чай, ти какво правиш? Крава. Ма Милка или крава? Крава. А Ти Милка. аз ще направя Милка. Медал ли искаш? Да. Няма. Къпа сякаш ти ще ми дадеш. Я я взема. Отилет за 5 лева. Между другото, честити празници там Ханука, какво празнувате? Ето за какво мога направя влог. За Коледа! Не слава за Коледа, може би ще изиграем едно мапче. Е така, поздрав за всички, които не ме гледат. Да. Само за тия, които не го гледат, иначе за тия, които го гледат. Да ходят, да не казвам. Не, шувам се. Всеки един, който ме гледа, го ценя високо, освен Скрайлоу, който също гледа моите клипове, те умрюковите. Защото още си върнал петелия. 5 лева. Това е Радо. Чакай. Между другото, Радо е много голям пич, много ме кефи. Ако има канал, не го посещавайте. Посетете го. Скрайлоу сте се бамна. Ти не можеш. Ти не можеш да ме спреш, да това Боби. Аз за реклама. Бато сещам копирайта на клипа. Да, аз пея много красаво, да. Ти си копирайт. Какви очи да изложа? Зелени, червени, бебени, оранжеви, зелени. Айде... жълти. Те имат черни очи. Такива очи сте сложени. Аз леко се глича. Съвсем леко. Това ми мяза малко на вилиджър, често казано. Моето мяза на куче с уникален бебия ръст. Чай са опашката на Милка трябва да е така. Так. И от тука кафя. Нали тя беше кафя? Не знам, бате. Не питай на какво става. Това става като... някакъв тирбуш. Да направя въжето... Ето това. Защо тази опашка ми е най-големия проблем на врата?
Е елементо. Добре, знаеш какво? Опашката имам една идея за нея. Така. Чай, ще проверя набързо в нета. Да, нашия френд е бати читъра, въобще не е читър. Значи опашката е бяло там и такова. Това не е чит, в смисъл. Да, само малко. В смисъл, това наистина не е чит. Да, наистина, не е чит, наистина. Ти ако си гледал Сериозно, изрази се още веднъж. Ти ако си гледал ла. Трябва му оста. Аз вече съм готов с моят бик. Чай, ето, трябва крава. И пука ми! Така, за да видим как се е получило. Не, няма да е заек, има време да го правя. То стана като заек. Това не е мазенчи. Те има друга. Е това е. Всъщност биковете, да, и краите имат рога. Вимето! Там ли си? Да. Не. Аз не успях, брат. Ти да се прави, че се хилиш. Не успя да довърша ушите. Става. Не бе, бива. Баса, дали се сещаш, че аз не можа да довърша ушите? Това е... Чакай. Това е добро. Как ще е добро, ти? Аз му давам става. Аз ще му дам бива. Как става, бе? Ти ли си? Кой? Ти ли си авторът? Ето, Данти, това става. Бас. Мале, колко е красиво, даже ще там грозно е. А трябва да не е тос. Не е тая тука. Абе, грозно е, ще ти го направя в това. Аз си давам Legendary. Баси нова. Ти си ми. Това е моето. Баси грозно. Благодаря. Ей, това тук е да ги хваща. Е така да я държи. Да не избяга кравата. Ти изобщо имаш ли идея, че това в носа не служи за това? А за какво служи? Аз съм втори. Печеля! Добре. Благодаря. Да, според това всичко за този клип. Аз бях леко повече от 20 минути. Беше с крайло. За този клип може да стане полин лайк, да коментирате или да се абонирате за бъдещи клипове. Скоро!